Хора, аз съм Диталър, днеска правя томбола за CSGO skin, Steam Games и може би някакъв премиум акаунт, не се знае точно за премиум акаунта и главно за тези три тем, но ако успея и ще има и някакъв премиум акаунт. Томбата ще е стигна на 220 сабскрайба и за да се запишете трябва да напишете запис и скайп, ама не са скайп, не ми пишете, имаш ми, защото после не мога да ви откриям кой е. И второ, харесайте клипа и да се абонирате за мене. Нали, това ще го им за Minecraft Premium Account, CSGO Skin и Steam Game. Нали? И това е, хора. На 220 subscribe ще го изтегля и чао от мен.